Здравейте! Вие сте с първата емисия новини на SMG. Тук ние ще ви запознаваме с най-интересните теми, свързани с нашето училище. Аз съм Елиза Ангелова, нека видим акцентите. 37 години от създаването на нашето училище. Нов размер на стипендиите през тази учебна година. 42 години Правец град. В кои конкурси взехме отличия? Тази година нашето училище навърши 37 години от своето създаване. Времето от подписването на указа, с който се създава българският компютър Правец, до ден днешен нашето училище има основна роля в обучението на най-предпочетените кадри в IT-индустрията. Не само в България, но и в Европа. 42 години градско начало отбеляза Правец тази година. Традиционно община Правец организира конкурси за есе, фоторазказ и видео. Тази година младите таланти на Правец трябваше да развият въображението си върху темата «Моето усещане за Правец». Михаела Михайлова от курс 192 зае второто място със своето невероятно есе. Ние от SMG получихме първото си отличие, като заехме първото място във видеоконкурса. Нека да видим видеото. В живота ни се случват моменти, които оставят сърцата ни завинаги. Моменти, които формират нашите спомени и определят нашия път. Добре дошли в град Правец! Смело тръгнете с нас, докато съчетаем за усещането за спокойствие в природата. Заедно с пулсът на градския живот. – 16 октомври е денят, в който преди 36 години малкото китно селце става град. От тогава започва историята на градеж, благоустрояване и просперитет. Гордеем се с историята, културата и цялостната визия на града. Преди 20 години дойдох от Гърция за малко, останах за винаги. Сами си направете извода какво ми е усещането за Правец. Правец е място, което създадохме семейство, родихме и си отгледахме децата. Промените са положителни определено. Все повече се разширява и инфраструктурата на самия град. Строят се много нови къщи в съседните квартали, улици са асфалтирани, поддържат се парковете, изграждат се много детски площадки, градът е много чист, тук цари спокойствие, въздухът е много чист, атмосферата е много спокойна и приятна. Двама човека има по-стари от мен, иначе. Аз съм от най-старите. Живея от 30 години тук. Имам много подобрения за тези години. Градът е чист, уютен, приятен и има много развлечения както за деца, така и за подрастващо поколение. Спокойно, уютно градче. Правец, обичам го. Правец е град мечта. Елате, усетете и се потопете в духа на Правец. Място, което се вижда, чувства и преживява. През изминалата седмица се проведе волейболна и футболна среща срещу ПГПЧ. Във волейболният матч резултатът завърши 2-1 в полза на противниковия отбор. На 19 октомври се проведе футболен матч, който завърши 2-2. Стритбол Правец Къп 2023 година събра почитатели на баскетбола. 16 отбора от различни възрастови групи се впуснаха в надпреварата за първото място. Повече в репортажа на Антонио Видов.
16 отбора взеха участие в тази годишния турнир по уличен баскетбол на площада в Правец. Всички любители на играта можеха да се почувстват като звезди на двете специално изградени игрища. Турнирът е организиран от община Правец по повод 42 години от обявяването на Правец за град. Той се провежда за 8 поредна година. Баскетбол като спорт е изключително популярен и в Правец, и в целите околия. Играе се масово в училищата и това е първопричината да започнем този турнир именно по повод на празника на нашия град. Турнирът бе открит от професор Даниела Дашева, заместник-министър на младежта и спорта. Състезанието продължи през целия ден, като преди обяд сили премериха децата и юношите, а след обяд в изпълнена с адреналин и спортен хъс игра се бориха и мъжете. Възпитаници на нашата гимназия също взеха участие в турнира. Мирослав е в отбора на императорите, които се качиха най-високо на почетната стълбица. С тези момчета се познаваме от много отдавна, тренираме заедно, играли сме на площадките заедно и решихме да сформираме отбор за тази годишното състезание. Аз участвам от 5 години в стритбол, пропускал съм само една година. Вече решихме да участваме сериозно и да спечелим. Аз съм доволен много, спечелихме първо място, даже ето го златния медал. Направих много добра игра, мисля, че и моите съотборници са доволни. След края на турнира участниците бяха наградени, децата и юношите грабнаха специални награди, подготвени от община Правец. Мъжете получиха купи, медали и парична награда. Силен дух демонстрираха и специалните гости на турнира тази година, състезателите към спортен клуб Обединен спорт за всички. Те се включиха с демонстративна среща на 3-на-3 Unified Basketball. За Students Media Group новините Антонио Видов. Тази година размерът на стипендиите за първи срок за пълно отличие ще бъдат 220 лева, а за успех над 5,75 ще бъдат 180 лева. Възнагражденията за положените усилия на учениците ще бъдат раздадени през декември и януари. През последните години все повече се повишава критерия за получаване на стипендия. За сметка на това, през 2021-2022 стипендиите са били с 10 лева по-ниски от миналогодишните. На 21 октомври се проведе Младежки киберден в Технически университет София, свързан с онлайн проблемите в киберсигурността. От нашето училище се сформира група от 20 души, заедно с заместник директора Валери Колев, господин Венцислав Начев и господин Красимир Илиев. Посетиха това полезно събитие. Нова лаборатория беше открита в нашето училище, благодарение на бивши и настоящи възпитаници на гимназията. Хората, виновни за това, са Христо Хаджичонев, Слави Славов, Ангел Митев, Валентин Павлов, Георги Кременлиев. Ще завърша с думите на Слави Славов, с които той поздрави учениците на тържественото откриване на лабораторията. Ние не търсим лична облага. Ние дойдохме да върнем обратно това, което някога сме взели. Това бяха всички новини от началото на учебната година. Следете всичко на нашите социални мрежи.